Се наръгаме глава за една обща молитва. Мили Татко Исусе, благодарим Ти, Татко, че имаме прекрасна църква. Молим се, Исусе, да благословиш Твой народ, Боже. Сега Те молим, Татко, да вземеш брата на Твоите ръце, Боже. Ти да говориш директно чрез него, чрез Твоите инструменти. Боже, всеки тук да излезне хранено духовно от Теб, Татко. От сърце Те молим, Исусе, бъди с нас, ръководи ни като баща, дай ни сила от небето. Слава да бъде името Ти, Исус, и Твоето традиство. Татко, нека бъде валетът за всичко, не моята. Амин. След че чуваме две хорови песни.
съм ти рода народ, къде в тут всичко моча вон, мангава самото вило, тъй тепе не саке дево ме. Добър ден, брати и сестри, благословена събота. Нека да бъде слава на нашия Бог. Затова, защото Той поддържа живота ни, поддържа здравето ни, затова, че Той ни пази, затова, че Той ни защитава и ни закриля от атаките на Сатана. Когато бях в Израел, в рамките на месец, малко време бях там, и когато ходихме с момчетата в Тел-Авив, учени и археолози, предполагам, че се установили, там в Тел-Авив има едно място, където се предполага, че това е точката и центърът на земята. И си давам сметка, докато пееше сега Йоанна, си мисля, как така се установили, че точно там в Тел-Авив има едно място, декоративно направена една голяма звезда, хубава, с плочки, и там се твърди, че това е центърът на земята. Изобщо като цяло земята. И си казах, колко ли много труд са дали и колко много дълги изчисления, за да може да установят точно това място. И си давам сметка, че когато всичко трябва да правим, винаги търсим центъра на нещо. Дали ще бъде къща, дали ще бъде стадион, футболно игрище, винаги се изчислява и се мери и се прави изчисление къде ще бъде точно центърът. И знаете ли, че е точно така и в духовния живот? Когато тръгнем да следваме Христос, ние трябва да си дадем сметка и да направим изчисления в живота си, кой ще бъде центърът в живота. Често пъти ние говорим с устата си, че ще бъде Исус, но ако си направим една ревизия в живота си, ще видим, че центърът в живота ни не е Исус, а е някой друг. Приоритет номер едно е нещо друго, но не е Исус.
И тази сутрин Исус иска да ни каже: слушайте, ако искате да успеете, ако искате да имате мир, ако искате да бъдете благословени и защитени, поставете мен център в живота си. И моята тема тази сутрин е озаглавена Великия център. Ние ще разгледаме с вас тази сутрин една насърчителна за нас тема, която ще може да ни припомни на къде сме тръгнали и кой трябва да бъде нашият водач и център на нашият живот. Ще започнем с един познат текст, записан в Откровение, 3 глава и там 20 стих. Нека да чуем какво се казва там. Казахме 3 глава на Откровение и там 20 стих. Там се казва следното: ето стоя на вратата и чукам. Ако някой чуе гласът ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мен. Колко ли дълго Христос стои до нечие сърце и чака? Колко ли време? Аз съм член на тази църква от 11 години вече и слава на Бога. И ако приоритет номер едно не беше Христос в моя живот, Христос още стои в моето сърце. 11 години. И казва: Вало, пусни ме да вляза в сърцето ти. Не знам вие колко години сте в църквата. И ако Христос не е център във вашия живот, още не сте го направили център на вашия живот, Христос още стои в сърдечната врата и чака да му отворим. Защо иска Христос да влезе в сърцата ни? Кое е централното място в човека? Сърцето. Ако там допуснем Христос, тогава всичко ще бъде наред и в нашия живот, и в нашето тяло. Тогава вече мозъкът започва да мисли по друг начин. Защото сърцето дава специални сигнали на мозъка, чрез които мозъкът вече започва да мисли. Ако едно от двете части ги нямаме, ние няма да бъдем адекватни. Или сърцето, или умът ни. Затова, защото ние със сърцето си чувстваме, и тези чувства са изпратени, дадени сигнали в мозъкът и ние действаме според чувствата, които имаме в сърцата си. Ние защо казваме, че сме разумни? Затова, защото имаме разум в главите си. Но този, който дава сигнали на разумът, е сърцето. И често пъти ние се гневим. И защо избухваме? Защо говорим нередни неща? Мозъкът диктува какво да говорим, но чувствата са дадени от сърцето. И Христос казва: каквото е изпълнено на сърцето, това говори и устата. И Христос иска да влезе в сърцата ни, за да може да настъпи една реформа, едно съживление в нас, в личен план, за да може ние да бъдем угодни и способни да вървим напред и чрез нашия вървеж с Христос да прославим Неговото име. Сестра Елена Вайт в книгата «Живота на Исус», страница 399, казва нещо много важно относно това, което четохме. Всяко пробуждане, изобличение и умоляване в Божието Слово или дадено чрез Божиите вестители е едно похваление на сърдечната врата, едно похлопване на сърдечната врата. Гласът на Исус моли да влезе. Всяко невзето под внимание похлопване от слава предразположението за отваряне на вратата. Ако внушението на Светия Дух не се зачита днес, утре те ще са пренебрегнати по-лесно, сърцето става по-малко податливо и започва да се съмнява, започва да не осъзнава краткостта на живота и великата вечност отвъд. Ние ще бъдем осъдени не за това, че сме били в заблуда, а за това, че сме пренебрегвали дадените от небето случаи за изучаване на истината. Сестра Елена Вайт казва, че ако ние не обръщаме внимание на гласът на Светия Дух, всеки ден гласът ще ослабва. И това ще ни направи какво? Неспособни да ценим колко е кратък живот. И Сатана точно това иска да
премахне от съзнанието ни, от умовете ни, да ни накара да си мислим, че сме вечни. Вярно е, че ние чакаме една вечност и когато дойде Исус, ние ще живеем вечно. Но тук на тази земя не може да бъдем вечни. А Сатана точно в това се стреми. Да забравим, че сме кратки. Че сме времени. И че може скоро да си отидем от този свят. Скъпи мои брати и сестри, Исус Христос трябва да бъде нашия център. И когато ние го поставим като наш център, тогава запомнете, повярвайте ми, животът ни ще бъде много по-лек и по-успешен във всичко, което ще извършим. Кръстът на Исус за много хора не казва нищо. И не привлича никой. Но нека да чуем Библията какво казва и ще дадем после един пример в 1 Коринтияни и там ще прочетем 1 глава, 18 стих. Чуйте какво казва апостол Павел в своето послание. Защото словото на кръста е безумие на тези, които погиват, но за нас, които биваме спасени, то е Божия сила. За онези, които погиват, словото за кръста или Исус, който е разпът на кръста, това е безумие. Не приемат такова нещо. Отхвърлят. Но за онези, които се спасява, Библията казва, то е сила. То е сила за онези, които се спасяват. Кръстът на Исус, центърът на живота ни, великият център Исус, ако поставим Него на първо място в живота си, ние ще бъдем силни. И веднага давам един пример. Ние говорим за разбойника на кръста, но аз искам да ви кажа за разбойниците на кръста. Те са били двама. И този стих ние виждаме в изпълненията. Единият считаше за безумие това, което се случваше. И ругаеше Христос, ти, който си казваше, слез сега, спаси се. Това са хората, които погиват. Които категорично отхвърлят жертвата на Исус и не искат да го следват. Не искат да поставят Исус център в живота си. Докато другият разбойник от другата страна казваше, не те ли е страх поне от Господа? Как може? Поне ние заслужихме да висим тук, но този е невинен. И как може? И ето го стихът. Павел казва, словото на кръста за онези, които погиват, е безумие. А онези, които се спасяват, то е Божия сила. Брати и сестри, нашата задача е да следваме Христос. И ви питам, ако не е Христос, бихме ли имали надежда? А ако не е Христос, бихме ли имали стимул за живот? Кой ви кара всеки ден да се борите? Кой ви кара всеки ден да се молите и да тръгнете, да се движите? Ако не е Христос в нашия живот, какво бихме направили без Него? Всички хора, които живеят без Христос, не знам как си планират живота, но лично аз не си виждам живота без Христос. Защото Библията казва, суета на суетите, суета на суетите, всичко е суета и гонене на вятър. И ако ние не поставим Христос като център в живота ни, ще се оприличим на тези, които гоним вятъра и живеем в суета. И така ще изгубим времето, което ни е дадено от страна на Бога в лицето на Неговата благодат. И вместо да се укрепим, да укрепим сърцата си и да живеем щастливо за това, че Христос е център в нашия живот, ние ще изгубим тези щастливи мигове, които може да преживеем с нашия Бог и Спасител Исус Христос. Нека да чуем апостол Павел какво е преживявал. Когато Исус е център в живота ни, вижте какво се случва. В първо послание на апостол Павел към Тимотей ще четем първата глава и там първи стих. Чуйте какво казва апостол Павел, когато Христос е център в живота ви, вижте какво се случва там. Нека да чуем апостол Павел какво иска да ни каже. Казахме 1 Тимотей, 1 глава и там 1 стих, който има Библия, нека да следи с мен. Павел, апостол на Исус Христос, по заповед на Бога, нашия Спасител, на Исус Христос, нашата надежда. Павел постави Христос на първо място, след като се срещна с Него. И казва, Исус Христос е нашата надежда. Бог ме е поставил да бъда свидетел за Него, да проповядвам. Казва, че Исус Христос е нашата надежда. Ако Христос е в живота ни като център, няма да изгубим надежда. Каквито и предизвикателства, каквито и трудности да дойдат в живота ни,
надеждата няма да угасне в нас. И често пъти, нека да си признаем, надеждата не угасва ли в нас? Често пъти гледаме безизходни пътища, затворени врати. Няма да стане. Братя, и някои се, често пъти се събираме и умуваме и казваме, братя, трябва да направим еди какво си. И веднага някои инстинктивно, братя, няма да стане. Защо, братя? Няма я надеждата. Изгубила се надеждата. Няма да стане, братя. Няма да стане. Защо, братко? Ако Христос е в твоя живот, център, и ако ти имаш надежда в Него, Бог казва, че ще отвори врати. Павел казва, никакво изпитание не ви е постигнало повече от това, което може да носите. Но заедно с изпитанието дава и изходен път. Винаги ще има изходен път. Но ние не го виждаме за това, защото надеждата угасва в нас. Говорете си за надеждата. Пейте песни. Това показва, че ние живеем с надежда. Че Господ е този, който ръководи животът ни и че Той е този, който ще ни води с мощната си десница и тогава ние ще бъдем едни хора, които ще служим на единствен Бог и ще имаме надежда в сърцата си. Каквото и да се случи, ние ще виждаме изход. Ще виждаме изход, но не и проблеми. И защо? Затова, защото надеждата е жива в сърцата ни. Апостол Павел ни говори още в Римляни, 5-та глава и там, 5-ти стих. Нека да чуем какво казва апостол Павел. Казахме Римляни, 8-та глава, т.е. 5-та глава и 5-ти стих там. А надеждата не посрамя, защото Божията любов е излята в сърцата ни чрез Святия Дух, който ни е даден. Срамувате ли се понякога да кажете, че имате надежда в Исус Христос, че Той скоро ще дойде? Ако ви е срам, значи надеждата не е в нас. Казва, а надеждата не посрамва. Тя не те кара да се срамуваш. Надеждата те кара да се радваш и да обичаш другите за това, защото Божията любов излята в сърцата ни чрез Святия Дух, казва. Когато Божия Дух идва и казва, има и надежда, има изходен път, имаш любов в сърцето си към Бога и към хората, има и надежда. Затова, защото Бог е този, който ще действа. Каквито и проблеми ти имаме, нека да кажем на проблема, аз имам един велик Бог. Нали така? А не да кажем, какво ще правим сега? Какво ще правим сега? Не си задавайте този въпрос, какво ще правим сега? Ние знаем какво ще правим. Ще паднем на колене и ще кажем, Господи, Ти си нашият Бог и надеждата, която имаме е изцяло в Теб. И ние не се съмняваме изобщо в Твоята величие, сила и мощ. И знаем, че за Тебе няма мъчни неща. Има ли нещо невъзможно за Господа? Не. Дори смъртта в нашите очи е толкова страшна, но в очите на Господа казва, че това не е нищо страшно. Той просто казва, стани. Христос казва, дори този, който вярва в мене, дори да умре, пак ще живее. Защо? Защото Христос има власт над смъртта, брати и сестри. И когато ние тъгуваме за нашите близки, които си отиват от този свят, апостол Павел казва, това ви казвам, за да не скърбите, както скърбят онези в света. Защо? Както онези. Има ли разлика в скръбта? Има. Вярно е, че ние не можем да останем безразлични към това, което се случва. Но скръбта ни не е толкова голяма. В скръбта ние виждаме изход. И този изход е идването на Исус Христос и възкресяването на всички мъртви праведни. Това е изходът. Това е надеждата ни, брати и сестри. Ако ние забравим тези неща, няма да имаме сила да вървим напред. Няма да имаме сила. Ще се откажем, ще се изморим и ще кажем, стига толкова. Стига толкова се борех. Никой не зачита това, което правя аз. А пък и Бог вече не ме вижда. И Бог вече не ме чува. И знаете ли, ще ви разкажа един пример. Един човек се е гордел със своята вяра в Бога. Толкова бил вярващ, че всички го познаваха, че той е бил вярващ човек. Един ден станало наводнение в градът, който живеел той.
водата се е стичала много. И градът постепенно се е пълнил с вода. И нивото на водата постепенно се качваше. Тогава той влезе в стаята си и започна да се моли. Господи, моля те да ми избавиш от беди. Моля те да ме спасиш от наводнението. Тогава жена му, децата му казаха, хайде, качвай се, да избягаме на някъде. Той казал, не, аз съм вярващ. Аз съм се помолил. И вярвам, че Господ ще ме спаси. Нивото още повече се е покачило. Тогава, какво да види, той качил се на първи етаж на терасата и видял съседите с лодката, минавали. И съседите му казали, качвай се в лодката, защото нивото на водата се покачва. Той казал, не, аз съм се помолил и Господ ще ми избави. Нивото още повече се е покачило, вече е покрило цялата къща, той се е качил на покрива. И ние знаем какво се случва, когато вече много вода има, наводнения, бедствия. Има и хеликоптери, които помагат. Тогава минал един хеликоптер и му казал, Господине, добре сте се сетили, че сте се качили на покрива, за да може да ви видим. Спускаме ви въже, хванете се, за да може да ви спасим. Той казал, не, аз съм се помолил на моят Господ и той ще ме спаси. И познайте какво стана. Този човек загина. И когато трябваше да има среща с Христос, каза, аз се молех. Защо не си чул молитвата ми? Защо не си ме спасил? Аз толкова време вярвам в теб. И Христос му каза, аз съм чул молитвата ти. И три пъти исках да те спася. Първия път жена ти каза, напусни, ти не си искал. Втория път съседите изпратих лодка, съседите ти изпратих да те спасят, ти не си поискал. Третия път и хеликоптер ти изпратих. Ти пак не си и поискал. Аз ти отговорих на молитвата. И често пъти ние правим тази грешка. Молим се и чакаме нещо, което по наш начин Господ да ни отговори. Трябва да бъдем внимателни, за да може да усетим и погледнем на мястата на Бога в живота ни и помощта, която Той ни предлага. В Матей 12 глава и там 21 стих, нека да чуем какво се говори в Библията. Матей 12 глава и там 21 стих. Така. Мисля, че съм сбъркал текста. Извинявам се. Там се говори за това, че хората се... 11 глава, 21 стих. Извинявайте. 11:21. И в Неговото име народите ще се надяват, казва Библията. Когато Исус вървеше по земята и вършеше чудеса и знамения, всички се надяваха на Исус. По-нагоре Библията, текстовете казват, че множество хора са следвали Исус и са го чакали. И казва Библията, че Той ги изцеряваше от всякаква болест и немощ и изгонваше бесове от тях. И тогава Библията казва, и в Неговото име народите ще се надяват. Ако Христос е в център на нашия живот, тогава ние ще се надяваме на Неговото име. Но ако Христос не е център в живота ни, на чие име ще се надяваме? На какво се надяваме? Нека да си признаем нашите планове. Надяваме се да намерим по-хубава работа, по-голями финанси и да осигурим някакво бъдеще пред нас. В това се надяваме, но не и в това да се надяваме на Неговото име. Затова, защото Той, знаете ли, че Чичоварчо с нощи каза, ако Бог само отвори небесната си съкровищница, знаете ли какви изобилни благословения ще излее върху нас? Тогава, когато ние искаме искрено от Него. И аз вярвам, че всички, които сме тук, сме усетили от тези благословения. И ако не е така, значи не сме ги усетили. Бог е определил, знаете ли, всеки ден, когато се събуждаме и се помолваме, и Бог казва, ето това благословение е за брат Валю. Ето това благословение е за брат Борис. Ето това благословение е определено за брат Жоро. И за всеки ден Бог е определил определеното благословение за всеки един от нас. И когато изкараме по-малко, отколкото сме се наумили, започваме ли да роптаем?
Господи, защо сега вместо да взема 100 лева съм взел 20? И приоритета в живота ни стават парите и желанието да забогатеем и да имаме добро положение финансово сред хората и да демонстрираме, че сме добре финансово. А Христос казва, не, не, не. Нещо сте изпуснали. И това, което сте изпуснали, е да ме сложите център в живота си. И затова вие имате много погрешни възгледи и представи за живота си. И затова ви е много трудно. И затова често пъти през нощта не може да заспите. И затова вече избухвате толкова много, че достигате до депресии. Затова защото не се облягате. Не се надявате на моето име. А Библията казва, а всички народи ще се надяват на неговото име. Но народът на Кюстендил често пъти не се надяваме. Знаете ли хората в миналото как са се надявали в имената на някои герои? Свети Георги, свети Иван Рилски, не знам си още кой е светия. И хората толкова ги почитат и се надяваха на тези имена. И още някои се надяват и си мислят, че когато отиват и принасят нещо, някаква молитва или целуват ръка, принасят нещо там, вода пръскат и не знам какво, се надяват, че някой ще ги им помогне. А Бог е жив и има на разположение цялото време, което дори умът ни не може да побере. Да ни слуша и да ни помогне, и да ни даде определеното за нас средства и начини, които ще ни помогнат. Ще спрем за момента да чуем една песен от нашите хористи, след което ще продължим. Thank you.
Благодаря на хористите за хубавата песен. Нашата проповед и център на живота трябва да бъде, брати и сестри, Исус Христос. Но не само да говорим за това, че Той е бил разпнат, но нека да не забравим, че Той е бил възкресен и сега е в небесното светилище и ни защитава и Той бива наш ходатай. Когато апостолите трябваше да проповядват на народите, те не са използвали много различни думи. Не са използвали философия. Нека да чуем какво са проповядвали те. В Деяния на апостолите, нека да прочетем 4 глава и там 12 стих се казва: и чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име дадено между хората, чрез което трябва да се спаси. Тяхната проповед беше Христос и те насочваха вниманието на хората към центъра на живота, към великия център, за който говори. Исус Христос. Няма друго име дадено, чрез което може да спаси, освен чрез Исус Христос. И ако ние не направим приоритет Христос в живота ни и не насочим хората към Христос, а ги насочим към себе си и към някой друг, правим голяма грешка, брати и сестри. Нека погледът на хората да бъде насочен към Христос, към Спасителят, към любящият баща, който е готов да помогне на всички. Кое средство ще ни помогне наистина да направим приоритет Христос в живота ни и Той да бъде централната фигура, която ще ръководи и движи живота ни? Христос ни дава съвети и ни приканва да направим нещата, които ще бъдат нужди за нас, записани в Лука 11 глава и там ще четем 13 стих. Казва нещо много важно Исус. И така, ако вие сте, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече Небесният Отец ще даде Светия Дух на уния, които го молят. Апостолската църква се е молила за Светия Дух, за да може те да бъдат способни да проповядват Евангелието. И нека честно да си кажем, колко пъти в денят се молим Бог да изпрати Духът си върху нас. Колко пъти? 10 пъти, 9 пъти, 4 пъти, 5 пъти. Изобщо. Ние се молим Господ да ни пази, което не е лошо. Молим се Господ да ни даде работа, да ни даде здраве, което също не е лошо. Но това, което ще съживи сърцата ни и ще ни направи смели и преки свидетели на Исус Христос, е изливането на Духът Божий. Казва, вие сте зли, пак знаете да давате на децата си. Колкото и да не ви слушат, непослушни са, но пак някак си им давате. А колко повече Небесният ви Отец ще ви лиши ли Господ, ако ние го поискаме това? Нека да стане това начин на нашия живот, брати и сестри. Ранната църква копнееше за изливането на късния дъжд. Копнееше за ръководството на Духа, защото те знаеха, че те са изцяло зависими от ръководството на Бога. И че те са неспособни, ако Бог не им подари този свят дух. И често пъти, когато поканим някой, ела помоли се, излез, кажи нещо, ние се страхуваме. Затова, защото през цялото време ние се искахме някакви други неща, но не сме поискали сила чрез Святия Дух да дойде в нас и да ни направи способни да бъдем свидетели за Исус Христос и да въздигнем Исус. Нашата проповед трябва да бъде Исус. Апостолите това са проповядвали, постоянно са проповядвали това. Христос разпнатия и че Той аз Христос е нашият Спасител и че Той ще дойде и ще ни вземе да го приемем. Трудно ли е да излезнем и да кажем на хората, повярвайте в Исус? Трудно ли е? Може да е трудно, ако наистина надеждата е угаснала в нас. Ако наистина ние не се радваме за това, че имаме надежда в Христос, тогава ще ни бъде трудно. Когато тръгваме на някъде, ние имаме надежда, че нещо ще стане. И ние стимулираме и другите около нас. Хайде, хайде, ще го направим, може да стане. Защо се стимулираме? Затова, защото имаме надежда в нас. Че ще стане. Но надеждата в нас ще ни доведе до някъде и после на къде. А надеждата в Христос ще ни заведе
в небесния дом, където нашият мил баща ни чака. Надеждата в Христос ще ни заведе в небесният град Йерусалим, където там ни чака мир, щастие, веселба, край вече на мъките, край на сълзите. Няма да се притесняваме вече дали ще имаме пари да си купим лекарство. Няма да се притесняваме от наводнения, земетресения. Няма да се изплашим вече дали някой ще влезне вътре да ни открадне, Чичо Жоро. Въглищата, дървата, бурганите от бараката. Страх те е вече да оставиш телефона си на масата, където седиш. До толкова сме изплашени от този свят, че даже сме забравили, че имаме велика надежда. И тази велика надежда ни дава стимул и сила да се движим напред и да живеем. И тогава, когато ние живеем с тази сила и надежда, тя ще ни направи способни да бъдем свидетели за Исус и за Неговото скорашно идване. Апостолите непрестанно проповядваха Исус. Те разказваха какво справише Исус, чудесата, които вършеше, колко е бил благ към хората, колко е бил внимателен към хората и че никого не е отпратил Христос. Ние казваме ли на хората, че ако някой дойде при Христос, няма да го отпрати, с каквато и нужда да дойде, че Христос е с отворени обятия и чака. Чака тези нуждаещите с проблемите да дойдат при Христос. И когато дойдат при Христос, какво ще стане? Той ще ги прегърне. Той ще отмахне от тях тревогата и притесненията. В Йоан 6 глава и там 40 стих, чуйте какво казва Христос. И това е волята на този, който ме е пратил. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот. И аз ще го възкрася в последният ден. Христос казва, това е волята на Отца, който го е видял по онова време, да го приеме. И който чуе в днешно време, отново да го приеме. И казва Христос, едно велико обещание тук дава, че когато ние приемем Христос, дори да се срещнем със смъртта, Христос казва, в последния ден аз ще го възкреся. Имаме ли надежда в това, че Господ ще възкреси мъртвите праведни? Имаме ли надежда? Не сме много сигурни. Малко хора се обаждат. Имаме ли надежда в Христос, че Той ще се върне? А, така. Сега вече съм спокоен, че имаме надежда. Брати и сестри, ако ви питам нещо друго, сигурно по-силно ще извикате. Но нека и навън да кажем, че ние сме хората, с които живеем с надежда. И вярваме в един Бог, който ще дойде и ще възкръсне всички, които изгубихме тук на тази земя. От сутринта ми е много тежко за новината, която чух. Но аз имам надежда. И тази надежда ме успокоява до известна степен да не тъгувам толкова много. Много си говорим вътре и не обръщаме внимание на Бог какво ни говори. Дяволът се опитва тези маловажни неща да обърнем повече внимание на тях. Но на истините, които докарват живот, които докарват сила и мир в сърцата ни, не ги слушаме, брати и сестри. Съветвам ви и апелирам към вас. Всеки ден четете в Божието Слово, особено пасажите, в които пише, че Господ ще дойде. Особено пасажите, в които Господ ще дойде. И Библията пише, в Солунци 4 глава пише как Господ ще дойде. В Откровение 20 глава, 21 глава пише как Господ ще дойде. Има и обещания в Исаия 66 глава, 67 глава. Там се казва какво ще бъде на небето. Четете тези неща. Тези неща ще дадат надежда, сила в нас. И когато стане нещо, ние ще тъгуваме. Но ще имаме надежда и ще бъдем способни точно в най-тежките моменти, хората, които преживяват тези моменти, ние ще бъдем до тях и ще им дадем кураж и ще кажем, знам, че ти е тежко и не мога да спра тази мъка, но има един Бог, който ще дойде. С последния текст приключваме.
В Тит, 2 глава и там 13 стих, чуйте какво казва апостол Павел. Като очакваме блаженната надежда и явяването на славата на, на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос. Скъпи братя, това трябва да бъде нашата проповед. Блаженната надежда. Ако ние живеем без надежда, няма да бъдем способни Христос да го поставим на първо място в живота си. Той е великият център. Не търсете нищо друго. Търсете Исус, защото Той е този, който може да снабди всяка ваша нужда, според Библията казва. Той е този, който може да снабди всичко. Хляб, вода, здраве, щастие, абсолютно от каквото и да имаме нужда. Той е този, който може да го направи. Не търсете други начини. Търсете Исус Христос и очаквайте с голяма радост и нетърпение блаженната надежда. Искайте, копнете да видите с очите си как Господ ще дойде. Много хора са очаквали да видят Христос как идва, но за съжаление вече ги няма сред живите. И дано нашата църква да бъде тази, която жива ще посрещне Исус Христос. Ще бъдем свидетели на Неговото явление, на Неговата мощ, на Неговата слава. И нека да се радваме за това, че го познаваме в Неговото име, да служим и радостно с нашите домове да го чакаме. Каквото и да дойде, каквото изпитание да дойде в живота ни, никога не допускайте надеждата да угасне в сърцата ви, ожидайки блаженната надежда. Явлението на нашия Господ Исус Христос. Нека да бъде това приоритет в живота ни. Това да бъде нашата проповед и това да бъде нашият начин на живот. Амин. Да благодарим на нашия брат за хубавото изнесено слово. Сега ще слушаме една песен и след това ще се помолим.
съобщение преди молитвата, църква е замолена да остане. Да се спрем за молитва. Велики и правилен Татко наш, който си в небето, безкрайно сме ти благодарни, велики Боже, че ни събереш в Твоето Слово. Моля те, велики Татко, да ни закриеш и да ни напъстиш към Твоите повеления. Благослови, велики Татко, народа си, велики Татко. Моля те, закрили ни напъстване, велики Боже. Употреби всеки един в Словото си, велики Боже. Излей Духът си върху нас, да бъдем свидетели за Тебе. Благодаря ти, велики Татко, че си винаги с нас. Сега те моля пред целия ден да си с нас, велики Боже. Да бъде само Твоята воля, не нашата. Амин.